Bruh. Casa na quarta. Pat. Puga za gata. No dobro, za hlebarke, on lako puka. Da. Zrik, zbira, to bet se. Видяли го това? Ти стана пред мене. Така падна върху една спирка, човек. Значи много ефикасен. Най-ефикасният метод за справяне с хлебархите. И на земята, и във въздуха. Тя пръ... Не кичи. Приплесна. Юния. Майко бест. Да. Тук има офисня. Тук да разработваме новите препарати. Ако имате проблем с хлебархите, преплеснете този лайк бутон. Хлебарки? Хлебарки. Имам проблем с хлебарките, мамко. Тук съм ти докарал една кола. Покажи ми как се справя с тия хлебарки. Скажи ти покажа как се справя с хлебарките. Давай. Знаеш как прави хлебарката? Как? Прави бум! Май вече няма бацили, а? Няма бацили, няма и кола. Сега още някакво подобни експеримента, така може и да няма и мост. Виж, протече някаква трава, човек. Виждаш ли? Да. Айде, добре. Мисля, че трябва да се махаме от тук. Между другото, когато работите трябва да станат по деликатен начин, знаеш как правят хлебарките? Как? Правят пуф-паф! Това е значи мога да се справя, я видим. Е, това е моето оръжие за хлебарки. Ой! Гледай са, е тия са хлебарки. Тойн! Може и така! Действаш със силата нога и не пречистваш. Да ви господа, след така доста опити с хлебарки и различни препарати, ние най-после изградихме нашата фирма и сте били до полицията. Това не сте го видяли. Скажи да ти покажа. Ме видиш. Е така справи с полицията. Това е другия вид хлебарки в Лос-Антос, между другото. Е така справяте с него. С твърда сила. Не кеч. Уява проблем. След тежката бизнес индустрия с хлебарките, майка, сме готови да си купим къщи, защото ни писа в тия офиси, като това е пръслен център. Гледаш нещо? Гледам. Това е танца на хлебарките. Хлебарките, майна. Тук сме Варна. Лос-Антос. Майка. Това е нашия най-нов продукт за така хлебаркнейшън. Гледай, сега ще направи пуф. Що ма покори полицията, човек? Давай да бегаме с 300. С батма убива. Имам проблем с легализацията на този продукт малко ние. Аз тук ще имаш регулация. Да. Може да се обадиш на елестарнята. Точно е от търве. И аз така. Добре, дай се скрим някъде от ушев. Ооо, Нина, гониме МВР, търсиме МВР. Гониме МВР, търсиме. Нищо, още един. Яще, хлебарки! Не може спра радиото, между другото. Чакай! Тежко е тя. Казвай са. Пута на кола. Тук е ушев. Пат! Пога за гата. Пат! Аз си имаме много добро за хлебарки. Внимавай! Аз си ти изривих. Много добро за хлебарки, ама малко пука. Да. Зрих с гръбът са. Видя ли го това? Ти стана пред мене. Така падна върху една спирка, човек. Значи много ефикасен. Най-ефикасният метод за справяне с хлебарките. И на земята, и във въздуха. Работи безотказно. Братко, скъм аз. Ой. Мисля, че е малко проблем с нашите спремаме против хлебарки и работи. Виж, една тежка мъгла се спусна.
Виж тук са, да ти демонстрирам, гледай какво съм заложил са тук. Това е едно иновативно устройство за хлебарки, когато ти демонстрирам. То легализирано ли? Той си там и капан за хлебарки, гледай са. Ето кой продължи направо, гледай са кой ще стане. Чакаме с отвора да го пусне. Това е капан за хлебарки, най ново версия. Штой! Работи безотказно. Да, виждам. Тя пр... Кво са? Ай, щипнах един полицай с хвърча. Че исках... Май тачи, мамина. Ой! Дай се обадим на Лестър. Че се обадам. Лестър, бако, помагай. Пускам от безотказните хлебарки методи. Штоинг! Аре, Лестър! Аре, плебей! А! Добре, не мога не по лицата. Ей, мърши! О, смирижил! О, що? Не! Не! Какво съм направил? Изтървава ме коня. Изтървава ме хлебарката, стана работа. Виж, само ти покажа нещо. Трябва да беше. Чакай, гони ме полиция. Гони ме фебере, търси ме мебере в момента. Мяу. Костю, what? Какво се чува според тебе? Хуйня. Гледаш ли тук нагоре? Абе, то полица, що ме подгони, бе? Аз си би бих. Ой. Абе, ти що ме гониш, бе, майка? Ей. Айде, пак. Пак ли полиция, бе, човек? Нищо, аз имам антихлебарки, гледай са. Да. Рамбо! И това ако ще не... Ой! Ей, давай кача за пъка. Айде. Айде, то път вътре. Да сейф увицата. О, мак! Абе, спука ти се фара, ба! Това нам беше трикратен мистер Олимпия, бе, ба, нега стана тук. Ти го сгази и ти спука фара, бе. Край. Трябва да се бега. О! Палмешън. Штоинг. Отиваме за моторнята. Води към моторнята. А ти сложи waypoint ня. Сложил съм. Тук отпред това не е кръв, един фар не е спукан. Да, не е кръв, наистина. Кетчуп е. Това е модерно. Не кичи. Приплесна. Добре. Хайде. Що ни вътре? Човек, виж ми фара, бе, как става това. Той като на кера да спате двете очи тая кола, виж. Ай, това човек. Добре, мисля, че е време да се захванем с днешната задача. С днешния време епизод. Време да купуваме къщни. Време да купуваме къщни. Ще строим вили днес, тежки вили. Така че нека си сетнем една waypoint ня. Аз съм за тебе. Хълмните ето тук нагоре и да ходим да гледаме къщурки. Айде. Айде. Газ с 300, да фуен чаладас, да фуен парадас. Ако ви е харесало това в началото на клипа, може да... Штоинте, лайк ня. Много благодарни, също така штоинете и subscribe бутона. Субскрип. Защото не го казваме достатъчно по принцип. Не. Добре, аз както перотка с 300. Ставаш тайга, да. Знаеш как мога посрещна някое дърво. А аз посрещнах точката. Моторията фръкна. Айде. Айде, да ходим. Задай му. Задай му, с 300. Да хвърчи, да лети. Да пука. Да пука, да фарчи, да плеска. Да пръскат. Охо, колко това дърво. Ой! Да ти дам бусня. Да бусня. Стой. Ой!
Добре, дай оти тук, шорткатовица. Че ви с моторнята, че моля скача. Ооо! А качва се, бе. Човек така стана най-хубавото нещо. Пълна штоминговица. Ооо! Лава бъкет, ооо! Добре, дай оти тук нагоре. Те те бутна малко. Бубудни. Знаеш моторнята как катери. Да, моторнята... What? Айде имам моторнята, човек, тя иска тери цялото хълмче. Глед, каква е злина. Тръгва с 300 нагоре. Ой. Айде към Вайнвуд. Айде към Вайнвудовицата. Къде ще си купим нашите теки къщи. Добре, аз си предлагам от тук сме на ляво. Тук през тая дюня. Ой. Дюня. Дюня. Колата майко без. Седиш и подскачаш от това дърво. Седиш и подскачаш от това дърво, че ги викаш конят ма майка месят. И това е. Тук долу някъде трябваме къщи. Ооо, размазах се в дървото, човек. Яс. Те че ще ти гръба колата, ще аз се разбира. Ти представиш си. Айде, там оттък няма безсмъртно. Та, така идваме малко по работа, да трепим хлебарки, не и ще ни... Завиваш ли? Завих, да. Порано отколкото исках. Добре, аз между другото наистина не зная къде има къщи в този квартал. Дай да отворим мапнята и да видим. Добре, аз предлагам да дойдем и тук насам. Да, аз има някаква штоинговица. Дай, първо ти си вземеш. Добре, всъщност е горе. Фа! Добре, дай на обратно. Тежко прегазвам отзад на трезерната гума. Добре, това също се пада тук отгоре. Аз предам тук да не се пробваме да се правим на оффроуд. Се объркат. Да. Да не се правим на оффроуд, да джи имаме да дойдем ето тук штоинг отгоре и да видим какви къшни имаме. Добре, тук мога да се правим на оффроудъри. Ой! Как ме прескочи. Да, тежко ме прескочи между другото. Nice one. Къде си тия къщи тук? Чакай! Катерим се! Фак! Добре, за мен пътища няма по принцип, обаче сега има. Нагоре? Да, и тук направо сме. О, чакай, че падна! Излязох извън пътя. То тук напред някъде трябва да има къшнейшън. Някъде дали е така. О да, тук има барака, човек. Това за нас ли? Ние сме милионери от преплескване на хлебарки. Дай да продължим напред да търсим други скамази. Други скамазни къщи. С 300 да лети на хвърчи. О, човек. Тук ще приключа аз. Ето, къщня. О, е тая май си бях харесвал ли? Това ли? Къщня. От тази я взимам аз. Взимаш ли си я? Не, да си я взема, айде взимам я. Добре. Взимай. Айде да ви. Я да видим каква пара е. Каква пара е? Колко ми даваш? Най, ами 800 хиляди. Его. Задавам. Значи, закупи ли си? Вайнвуд. Закупувам. Айде, штоинг бе, бако. Това е... Аха. Така. 8. О! Чай, че закупувам, тук ме приплеснах, е. Така. Айде, да влизаме ли вътре да разглеждаме? Давай, да влизаме да разглеждаме. Влизам, да видим какво сме закупили за 800 така с бизнеса с хлебарки. Штоинг, чукам. Айде. Я тук да видим. Штоинг. Отваряме вратовицата. Штоинг. Аз мисля, че трябва да прегледаме първо за хлебарки. Ууу, доста скамазно. Много, много спейс. Оу, дайам, бой. Не, не, тежка видите, тук е релакс, като ми писне гърда, идам тук, ооо, виж какво става тук. Става тежка скамазия, е че мога само да спра тук. Добре. Чакай, я, да видим, о, човек, тук диванчето е 6 точки. Диванчето е много добро. Такова диванче, човек. Holy shit. Супер добро. И виж тук гледката.
Да, да, да. Гледате тъщето им гня. И жалко, че не може да се излезе на тераста, ще да бъде много епично. Да. Гледате тъщето им гня от всякъде между другото. Аз си я купих тази къща точно за тераста, бе. Да. О, виж тук на стената, каква са къма взимаме, гледай какво ста. Едно парасет, две парасета, три парасета. Като тече тежка водица, готови да се филмира. Да. О, тука, о, е това е спалня. Ле, това е наистина яка спалня. Найс, найс, найс. Ой, така има една штоминговица. Да, села си. Релаксиргаш си. И правиш релакс. Ле, каква баня, човек. Ти виж банята, тя е погнама от цялата къща. Тя че не мога влеза. Не мога влеза. Е това. Заето! Не мога влеза в банята. Трябва да почукаш. Йо. Не влезам в банята. Ваница. Ваница, баница, тук има и душ кабина. Не кечи. Ой. Проверя дали има хлебарки. It's time to cook. Няма хлебарки, може да бъде спокойно, така като се къпиш. Няма да има... бабалуги. Добре. Тежка спалновица, тежък дрешник. Между друго, това ми се струва сега. Може би е малко по-голямо от апартамента, обаче самите стаи не са чак толкова големи. Да, ама е яко. Офисната е яка. Ето. Офисната, тук си имаш андерграунда. Офисната е 6 точки. Много добре. Така на джобче за евра. Джобче за евра. Да, джобче за евра. Що е? Важно е. Да. Тук има още едно място за релакс. Тук влезнахме ли? Мисля, че... Бяхме? Спаунейшена. Значи нагоре отива се. Кефме е течеща вода по стената. Йоп. И то май... Това е. Това е. Мене се стори малко между другото. Йоп. Чай, ме. Виж какво е огромно отвън и виж какво е отвътре. What? Това ли е единствено интериор? Holy shtoinks. Разочарован съм за 800 000. Йоп. Разочарован съм. Разочарование, бако. Йоп. Не, това е то. Той то, бе. Той то. Той то. Пара даваш, нищо не получаваш. Пара не пестиш и нищо не получаваш. Бяхме тежко изкамазени. Не, това е голяма измама, аз ще го продам това, не мога. Аз бих... Времето... как се... как падна човек. Елеганс, елеганс. Елеганс. Аз мисля, че е време да отидем да потърсим една тежка... штоинговица и за мен. На тежка кръстния. Окей, нашата обиколка продължава, нека видим къде. Има други скамази. Ще направим така, що е индрифтерион е. Добре, виж. Та виж ги те аутисти, бе, бако. Виж ги, бе. Задръстване. И се блъснаха. Знаеш какво, има само едно лечение за такива тапана нивата. Дай да бъдем. Как го мета два назад. Как една граната. Има само едно лечение за такива... Трубо идиоти, разбираш. Добре, да видим така насреща какво има. Та между другото, имат много яки къщи, които всъщност не се продават. Много яко, ако наистина може си ги купим. Тук има някаква. Ма тая малка, на кой му трябва така къща? Видим тук напред е какво има. Да бе. Има някаква скамазна уличка. Ооо, виж тук са подредени трички. Ех е... Ай та. Сега мазия. Да, дърната е много грозна, много грозна. Да, между другото и мен не ме кефи. Много работа. Не... Уу, да, това ме кефи между другото. Уу. С те лиани, с ти дървче и там. И смятам, че има огромна гледка. Добре, знаеш какво? Огромна гледка. Огромна гледка. Огромна гледка. Красива гледка. Аз мисля, че... О, дере се скриме, тук от Ушев. О, има, има, има. Има ли гледка? Оооо, човек, да, така определено ще има гледка. Има и още една така отстрани, обаче те нещо не ме грабва. Така ме ще че морил, човек. Пляс. Ой. Стана ой. Джамо, казвай си. Върдиш чукнята. Добре, тук гледката не зда. Да, не, нека изне. Чао. Да, си тръм. Та. Това е едната къща, често казано ми харесва. Как стана това, ни кажи? Аз водя телекинеза. Тежка телекинеза беше това, човек, смисъл, ти просто грабна е така.
Мордора съм селите на ома си. Добре, дадем напред какви други къщи има. Разгледахме ето тези, тук има още някакъв скамаз. Я да видим. Той е гадно, ние даже го бяхме гледали преди, ако не се лъжа. Не, това е ужасно, да. Да, тук има някакви яки къщички между другото. Ми, дай да видим какви други скамази има. Много гадна били, бе, нещо не мога да си хареса нещо. Да. Даже от тук бих си я купил нещо, макиев. Тама ще си отида с... всичката жълтиня. Това, че се размазах тук му торбич. Вече пуши тежковица. Стана ли тежковица? Ghost Rider съм вече. А чуваш ли? Отделните би биткоини отделно. Да, чувам ги. Моите много макефът между другото, слушай. Със сигурно, аз тук господин скамаз събира половината коли по пътя, аз минавам зад него. Естествено. Та това тук трябва да е твоята кешня в тази уличка, нали? Да. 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 Добре, тая, която съм си харесал е малко по-напред. О, тя се вижда много яко, особено и тези вечер с всичките скамазни осветления и работи. Опа, че тук бяхме надолу. Ой! Охо! Ой! Стана ой, ахой. Виж как дима. Да, тежко. Това за такова му е нужно. Добре. Ghost Rider. Човек, знаеш как пуши това пред фармете ми. Да при тебе сигурно. Много те ме решат мишниците. I'm too hot. Може да екстракне малко суровина за новия ни препарат против мишки, плахове, гризачи и всякакви такива работи. Отгоре ще... Капа, капа. Ой, тук нагоре ли? Ой, да, в принцип тук можеш да минем напряко, обаче моята скамазня не мина. Ай, тук се продава. Продава се, нали? Ой. Две етажа. О, е това ме кефеше, бе. Това иска си го взем аз, бе. Да. Знаеш какво? Това наистина ме кефи мене. О, шит. И виж какво тук, гледай каква гледка има. Тя да го гледаме, всъщност. Я, тераска, тука, щонговица. Но, ей, не мога да си вляза тук. Оле, има чедърки, раоти, тераска, мераска. Тераската е опи, между другото. Тук има още нашата. Още някаква къща. Жалко, че няма басейнче, ама следващ ще има. Е, тука на тераста видя ли колко яко? Да, аз тъмам бях там. Е тук точно до прозорците, уникално. Да, човек, в смисъл там наистина е много яко. И гледката не е никак лоша. Та между тези двете къщи, коя бих си избрал. Тук е тая отстранищата, между другото, не е никак лоша. Поне верандата е много яка. Добре, дай да сравним, ако искаш балконите. Тук, значи, верандата е много добра. Ма къща е пуп от всякъде, с това да е работа. Тежка пуповица, не. Това някаква не държа, не гледай какво става. Да. Я видим другата веранда, да видим. Другата веранда си е малко по-малка, ама пак си е класа. Знаеш какво, аз вече направих избора. Мисля, че ще е в тази къща. Йоп. А тук видя ли е тази част? Предната част на балкона. Да, слезах и тук долу. Тук има, внимай, защото има... Какво има? Капан за хлебарки му тук. Добре. Кой има някакви? Виж между другото. Штряк! Да, штряк! Добре, дай да закупим. Все на 127 хилки и ще заменим нещо. Е това. Плас! Добре. Дай да влезем и тук и да видим какво има в ето тази скамазна къща. Давай, инвайта ли ме? Да, влязох с тебе. Между другото това нещо е супер огромно, като го погледна от ето тук. Да, вим, същата ли е като оная, която аз си харесах? Може кара, да. Като входа, същата. Входа е същата. Май... О, същата. А, не. Не. Ооо, тази е много по-добра. Скамаза тук е по-различна. Да, по-различна интериорницата. Найс. Я тук да видим. Диванчето ме кефи. Диванчето твоето между другото беше по-яко. Мога да направим един бартер. Фанелка на Интер срещу принтер. А, така. Обаче тук вижте всичко ти от дърво. Ооо, тук е бруталистично, човек. Да, това дървото е много. Ооо, виж е това пясъчник и тук. Къде? Ле, по стените. Спалнята. Мале. Много добра. Тук е хлебарките. Се чувстват много добре. Много добре. Много добре, баня. Много добре. Перфектно.
и кенеф, идеалната да си комбинация. Да се подмиваш, да се плакнеш. Да се подмива, да се плакнат. Тук долу. О, виж, място за релакс. Да, тук има офисня. Тук да разработваме новите препарати. Да. Виж, че щонговицата е пълна. Идеално, но, идеално. Така, о, виж, тук има хръсталак. Готи катори е тук. Екстракт изимаш, екстракт за скамазия. Да бере готио да подбира плодовете. Да. Супер, супер. Много хубави къщи, мисля, че се здобихме. Да, къщите са перфектни. Но знаеш какво? За капак на всичко, аз мисля, че е време да си поръчаме и по един къстъм апартамент. Аре, така е, така сме тръгнали да отварям тук. Айде, да що имаме. Чай, че това стъл не мога да преместа. Това е направено от железо бетон. Значи, цъкаме на Dynasty 8, нали? Штоинг, New Property Listings и първите три са къстъмки. Едаме да кои етажи са. О, това е трети. Първи. Първи и втори. Сериозно. Слово. Добре, аз съм първи. Добре, аз така ще съм трети. Добре, сме почти къмши. А така. Я да видим сега интериорните скъмази и квиз. Модерното яко. Добре, я да видим Select Interiors. Това е модерн. Това е Moody. Moody е яко. Да. Вайбрантовицата също. Шарповицата ме кефи. Шарповицата. О, човек, шарповицата е много яка. И монохрома ме кефи. Знаеш, кога смисля, че си избрах интериор. Монохром. Колебая се между монохром и шарп. Седъктив е някакво супер приятно, кози. Да. Ригъл. Аквата, майш, между другото, спра... също не е лоша. Значи, ето, аз това си пише. Шарпът ти е марбъл. Такъв от... Водът ти е от марбъл. Имаш чисти линии. Да, насякъде мрямър. Ще чувстваш бати като Александър Македонски вътре. Да. Всякъде мрамор. Ето червен. Мраморът. Аз съм с монохром обаче. Монохром ня. Добре, аз в такъв случай се чуя между Sharp и Aqua. Горе-долу са еднакви. Закупвам. То само това ли беше? Да. Между другото, може да си ги променяме по-късно. Самите интериори, така че да, аз си купувам това. Добре. Айде, бако. Ами, взех се Sharp. Айде, тък му сега да видим разликата между двете. Да, правим е така, щоинг. Дай тук направо надолу, да се спускаме с 300. Дай. Ой. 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 Ооооо. Оу шит, бой. Ти направо изхвърча. Ле. А, ти караш тук някъде по задните улички, добре. Аре, аз идвам с теб. Не, тук дали има скамас. Който скамас търси, скамас намира. It's a trap. Добре, да отидем към тези тежки апартаменти. Оп, наближаваме. Лилавата сграда. Моята кола трака, брамче. Тук трябва да се удари един спешен ремонт. Градица, мрадица. Да. Що да ви кажа там, господи скамас? Колата ми наистина трепери. Ела да видиш нещо. Yeah. Виж двигателя. Добре. Аз те предавам да отидем и да разгледам нашите апартаменти. Давай. Инвайт. О, чай, че влезнах. Чай, че аз влезнах в моя гараж. Аз влезнах в кулата. Да ти щупя с кулата. Да. Много красиви врати. Ако още 2 часа стоя и ги гледам, ще е супер. Си гледам вратите, човек. Много са красиво, обаче... Едно други неща са правени по принцип. Штоинг! Штоинг! Окей. Идеално. Стана ли штрак? Да, чакай да ме поканиш там. Я. Дай звънни. Готи са ти много приятна изненада. Чакай сега. Мале, тоя апартамент е толкова яко, още от самата врата. Отиваш до вратата и правиш пачинг, пачинг. Ето, бъзнахте. Бъзнах? Бъзнахте. Пиши ми, че нямам позволение. Чакай, я пак.
Да. А, ето стана. Сега черна екрановица. О, вратата е много добра. Умц, умц, умц. Да, вратата е черна. Добре, къде си? Ето ме. Айде. Уу, дай да разгледаме апартамент. Нята. Подам много ме кеф тук дървото. О, шит, бой! О, много най-. Ле-ле-ле. Те лъските почки, те фурнейшъни. Тук ще готвим, между другото, виж, вече имаме подвеж, ще направим плодова салатка с виньо. Много ме кефи ножа, как излезна, виж. Да. Тъчка ножния. Така, тук си пускаш айфона. Айфонята. Чакър, да. Да дрънчи, да трещи. Я да видим тук тази въртица, докъде вори. Апартаментът е много як, много просторен. О, ето ми е офиснята. Аха, тук е през въртицата. Найс. Джобче за врага, както насякъде, да. Добре. Тук е кафевня, тук има прозорче, найс. Апгрейдовица. Дай да видим тук. Я видим. Как са останалите помещения. Тук имаме библиотечка с разни други експонати. Така, предмети. Тук имаме столче за четене. Леле, човек, пода. И това дърво, между другото, ми е любимото. Това нещо изглежда толкова красиво. Много добре, пода е много силно. Красиво. Гледката е бомбастична. Много съм доволен, човек. Тивито, ооо. Скамаза е пълен. Тук спалнята е скандал. Ти се бужиш, си виждаш града. Я да видим. Ооо. Дейм, бой. Това наистина е много яко. Това наистина е много яко. Много ме кеф с този апартамент. Банята е на ниво. Не чак толкова широка, обаче е в вилата. Сега ми широка баня. Така има една штонговица там. Растение. Да. Да го къпим, да го пръскаме. И естествено. Йоп. Гардеробовица. То това е май. Виж, тук има... О, има и растителност. Виж. Искам да ми видиш покрива, между другото. Погледни тук нагоре. А, да. Тук си пъснал на готи нещата. Не, има такова. Скайлайт. Прозорче, което гледа към небето. Ле-ле-ле-ле, това е най-бруталистичният апартамент ever. Много съм доволен, човек. Страхотен избор, да. Естествено, тук има и да готи разни неща. И така. Аз ще я подготвям моя, да мога да влизаш. Добре. Да видим. В такъв случай, аз съм към Exit Apartment. Гледай се, поста. О, вратата е скамазна. Естествено, човек, на всеки апартамент има муха около вратата. Оу, шит, бой! Я да видим. Наистина е много изчистено. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ооо. Монохромовица. Да, да. Монохромовицата. Добре, добре, добре. Кухнята ме кефи. Вижте тоя лед на шкафа. Ме дай да ударим по едно винил тук. Да, по винил, как се махна това? Да сте това тряпи от някъде. Иначе виното ми ще има вкус на активен въглен от този противогаз. Кой е някакъв олдскул. Штоинк е един фреш. Фрешня. Я да видим тука. О, гледката гледка. Диванейшена. Така една крава има пред дивана, човек, виж. Диванче за четене, найс, найс, найс. Диванче за четене, тук виж гледката, за какво става въпрос. Да, на бонгю. На бонгю. На бонгю работите. Ле-ле-ле-ле. Града в момента е адски красив. Виж тук, виж какво е тук. Виж, о, виж лета, има осветление. О, има и водица долу. С растения. Да, да, да. Много приятно. Така има пак работи. Естествено същия покрив. Това е много найс. О, много, много. И аз спалнята. Да, твоето е много изчистено, човек. Кеф ме. Банята е същата. Я да видим банята. Не, малко по-различен, доста по-различен всъщност. Твоето има мозайка, моята беше по-различен начин. Но да. Са яки двата апартамента, честно казано. Страхотни. Страхотни. Двата ме кефят еднакво. Ле, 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 ле. Наистина красиви. Е, тук има фонтанка. Я да видим и офиската. Да, да, да. Това между другото тук е много як фичър. Нещо, което го няма на моя. Да, но тук става водица много сега. Ле, ле, ле. Е, сега като... Виж сега както е ден, човек. Всичко изглежда много светло, много красиво. Да, много лес. О, тук виж, пак сме имали такова скайлайтовица. Ааа. Скамаз. Ле-ле-ле-ле, те апартаменти са толкова просторни, човек. Зверски. Да, ревени ми офиснята. О, тя е подобна, само че аз тук имах прозорец.
на да. това място. При тебе е солидна стена. Найс. Йопче за вра с лед. Ай, между другото, картините при мен бяха по-различни. При мен имаше да. Постерче. Абсолютно, nice. Ти имаше някакви тениски с такива фен тениски, някакви футболни. Да, да, да. Тежка мърчендайзовица. Мърчендайз ня. Това скоро ще имам между другото, скам аз. Така си удрава една кравица. Една кравица я плокнах на земята и това е. Изи. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Надяваме се той да ви е харесал, ако е така. Знаете какво направите, направете и така. Штрак! На лайк ви се ударете, също така, направете и така. Штрак! На сабскрип бутона. Между другото, между другото, пустете канала на ето този господин, ето тук. Ей, и на този също. Как си бъркаем носовете, човек. За още скамас в неговия канал. И с вас ще се видим следващия път. Чао!